Борисов заяви, че сътрудничеството с Гърция е ос на стабилност в Югоизточна Европа. С инвестициите, които направихме в България, с изключителната подкрепа на Европейския съюз, на Европейската комисия, с мира, диалога, приятелството и стратегическото сътрудничество с нашите колеги от Гърция, днес ние придобиваме собственост терминала, изтъкна премиерът Борисов, цитиран от правителствената пресслужба. Борисов добави, че на пълни обороти се строи също интерконекторът Гърция-България. Да, на теория. Аз съм чувал много за диверсификация. Днеска става факт. Не само, че диверсифицираме източниците. Гърция и България стават основен енергиен хъб. И Александрополис, и Балкан. И на картата се вижда, че не само за Румъния, Сърбия, Унгария, Хърватия, това са възможности на държавите да се диверсифицират. На работната среща с колегата си Кириакос Мицотакис, Борисов изтъкна, че двете страни работят съвместно за реализацията на стратегическите проекти с регионално общоевропейско значение не само в областта на енергетиката, но и за транспортната свързаност на Европа. Българският министър-председател беше категоричен, че сътрудничеството между България и Гърция е от ключово значение за стабилността и просперитета не само на двете страни, но и представлява ос на стабилност в Югоизточна Европа. На церемонията в Атина присъстваха също министърът на енергетиката Теменушка Петкова и гръцкият министър на околната среда и енергетиката Костис Хадзидакис.